Студио Близнаци. Най-доброто студио Близнаци. Стара Загора. Яма.
Ja pa ko gru. La la la. Сега продължаваме.
от дядото му, от Христи Крала, на Божевци. Качо, дай да му пият. Дай да му пият. Младоженец! Thank you.
Боян, Сто, Веста, Триста, Четиристоти, Петстоти, Петко, Сто, Веста, Триста, Четиристоти, Петстоти, Здравко, Сто, Веста, Триста, Четиристоти, Петстоти, Сто петдесет, Веста. Аплодисменти! Живи и здрави! Аплодисменти!
сте живи и здрави. Има ли? Няма ли? И от групата Родини Разумянов. От град Перещени. Айде! Thank you.
σου χαρμα και thank you.
сливината. И се казва Ташинко. И се казва Ташинко. Бензе, со, сто бензе, веса, веса бензе, приста, приста бензе, четири суди, четири суди бензе, пет суди, реала, за младежинците.
Сестрата дойде на... Златка е можна. 100, 200, 300, 400, 500. Хубав кючек, ама много хубав. Един хубав кючек, ама много хубав сва. Thank you.
беше, нали? Хилядът сто, хилядът двеста, хилядът триста, хилядът четиристоти, да сте живи и здрави. Сега пак ключе, ако искате. Да сте живи и здрави!
майка им. А да видим полката баба. Какво? Песен 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 500.
да заповядам. Малко песен. Да, Весна, Лева,
И така продължаваме един кичек за Антро, за Карайсен, за Дашо, за цялата група, които са чужбина и така нататък. Оригиналната земята врат ми, Яко! Take it in my car, oh,
Е, това е Файко Гром. Ивани, Ване. Презвал. 40, 60, 80, 80, 20, 70, 40, 80, 60, 70, 80, 90, 90. Я човек, аз. Много бързо, много бързо да очи за това да се оправи. 30 лева даряват да са живи и здрави. Албена и Ишо. 20, 40, 60, 80, 100, 140, 160, 180 и 200. Зира и Ирия. 50, 100, 150 и 200. Да са живи и здрави. Мария и Сашо. Чакай малко. 100 лева да реалът. Да са живи и здрави. Чакай да ги вземем всички и заедно да играем. Миро и Катя. 100 евро. Вече е ген. 50 евро и от тях. Да са живи и здрави. Има ли още и заедно всички да играем? Мария и Митко, 100 лева да са живи здрави. Марио, 50 лева. Мако едно. Мако номер едно. Мачини, 50 лева да са живи здрави. Дайте набързо да се оправим всичко. 150 лева от Ташо и Яша да са живи здрави. Има ли някой друг още? Дай жега само! Айде, Файко! Не скека да мобило,
Nesko ker baladi o životi. Za najdobrete majka i vaša. Yaşaması güzel, hayatı güzel, onun eşiğin bir var. Olsun yok hani, olsun tarikati, en uçman yani katın var o musun zani. Olsun talanti, olsun marka, eşu keyif var o gün kişi var çok. Show, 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 show
става. Давай сега, Файко Крум, само ми не бъде!